време е да се потопим в мрака и тъмнината, защото мракът и черното са тема на днешните ни истории. Ако се сещате, искам да ги чуя. Чух бебефона да се включи. Гласът прошепна: татко, има чудовище под леглото ми. Детето ми спеше до мен. Огледалото ми се усмихна първо. Аз не. Камерата със сигурност показа как спя. Някой стоеше до леглото ми и ме гледаше. Майка ми писа: прибери се, липсваш ми. Тя беше погребана преди 3 години. Детето ми каза, че има въображаем приятел. Днес го чух да му отговаря. Събудих се от шум в кухнята. Когато отидох, намерих бележка. Скрих се по-добре. Домашният ми любимец ръмжеше към ъгъла. Ъгълът ти ръмжеше обратно. Снимката от ваканцията имаше непознат на заден план. Той държеше камера. В асансьора бях сам. Гласът каза: натисни 0. Детекторът за дим се включи. Миреше на коса, не на дим. Преброих пръстите на ръката си. Бяха повече от вчера. Съседът почука да върне захарта. Никога не му бях давал. Сънят ми продължи и след като се събудих, не можех да помръдна. Детето ми рисуваше нашето семейство. Нарисува и мен с хикс върху очите. Чух стъпки на тавана, а аз живея на последния етаж. Алармата ми звъна, на екрана пишеше: бягай! В шкафа намерих дрехи, които не са мои, пасваха идеално. Погледнах под леглото. Някой ми прошепна: не поглеждай нагоре. Гласът в главата ми спря. Сега чувам друг. Броях дните си без инциденти. Днес броячът се нулира. Детето ми каза, че къщата сдиша. През нощта чух издишване. Отворих старата кутия. Вътре беше телефонът ми, звънящ. Сянката ми закъсня, после ме настигна. Записът на гласа ми каза неща, които не помня, но звучаха истински. В банята имаше отпечатъци от ръце по тавана. Куклата премести очи, после врата. Писмото беше от бъдещето, предупреждаваше за мен. Светлината премигна, някой прошепна името ми зад ухото. Намерих дневник, последната страница беше днешна. Ключът беше в ключалката отвътре, а аз бях навън. Сърдечният монитор изписа: грешен човек. Детето ми се смя в съня си. Гласът не беше негов. Чух себе си да викам за помощ от мазето. Съобщението гласеше: за теб, не се обърнах на време. Камбаната би 3 пъти. Беше точно до леглото ми. Снегът показваше следи, те водеха навътре, не навън. Старият часовник тръгна назад, спря на датата ми на раждане. Съседите се усмихваха странно, всички едновременно. Детето ми попита: защо лицето ти се сменя? Отворих очи в ковчег, телефонът ми светна. Водата в чашата ми се размърда, нещо изплува. Намерих бележка в джоба си, почеркът беше мой, но по-стар. Чух броене зад гърба си. Когато стигна до 0, светлината угасна. Портретът ме следеше с поглед, после изчезна от стената. Събудих се с калпа от ногтите. Гробът навън беше отворен. Детето ми каза: той не хареса, когато говориш. Попитах кой. Радиото каза адреса ми и часа. Огледалото закъсня с отражението. После се усмихна. Вратата се затвори сама. Чух ключа да се върти. Последното съобщение беше от мен. Пишеше: не им вярвай.